Коста хора, аз съм Милечов, днеска сняме. Колко часа? Днеска часа е... 6 май. Да, 6 и нещо. 6 нещо. Напали са, с милионите са луди да панари. Хора, ще амаля малко, защото не сте нещо. И аз имам два майстора. Днеска ще нападаме. Да. Не, аз си оправям армията, защото не искам аз. Да не забача. Айде ще нападам. С базен панк, понеже имах 2 часа. И нападането ще бъде на някой много слаб. Ако искате да видим какви слаб намирам. Ей, то сме. Не, то е силен дъх. Дай, не. Аз сега заради вас нападам някакви Таунхаус 7 или 6. Нападам нормално. Но сега ще нападна, например, и такъв. What the fuck? Тъпа мара. Ей, то ми е избрания пич. Така да ме убия някакво нещо. Защото беше. Не са ми дали нещо да кажа. И аз смятам да направя така. Вада ме лепи и така. Някой... Не, те се събраха дори. И да пуснете джайантите и лаубрейкърите за тях задължително. Арчерите, както видяхте, струшиха това. Сега джайантите му струшиха мортера, което е много хубаво. Защото мортера правеше щече на барбарите ми. И сега аз ми труша всичко. Сега почват Таунхаус барбарите. Гледайте сега. Бием от арчерите и го вземам, дами и господа. Вземам го. До шушкали. И сега ще умре този. Вземам го с този жен. Барбарите ми налагат много добре. И смятам да нападам един път в епизода. Този епизод ще бъде малко по-дълъг, 7-8 минути ще бъде. Аз не ги правя толкова. И скоро ще ставам Таунхаус 6. Събрам за Таунхаус 6. Да. Добре, сега трябва да взема няма нещо минути му останаха. И както виждате, аз те дават много неща. Барбарите му. И го взех на 100%, барбарите обаче не взех. Ама той имаше добро нещо, имаше добри пари, аз пари искам. Както виждате има ето. Имам 2000 пари! Ей, само ти исках. Той чака. Аз съм старачен години. Я виж, ти може да си го остави такова маняк. Мога да стане на 7 никакво към аз мога. Я виж какви зли хората. Бахте зли хора, бе, човек. Бахте ме поканите злите. Така, и аз ми хора. Чакай, tu си какво не е друго. Точно друго нещо. И сега ще покапа. Чета имената или нещо с М, което е злато. Ей го!
Или са му дали нещо, аз не съм му дали нещо. Говоря, но се прави на 9, на 10. Има най-рад бомбата, има бомбата уред. Има и Барбар Кинг, апгрейд си го на втори. И аз ще скопа. Става чрез вървера на 4 лева. Има Пекан. Има и още едно 10 лева. На 6 дни. На 6 са печели голям. Светли става хал 9. Сигурно е вече става хал 9. Както виждате, да спазал става 6 минути. Не спрям. Чакай, искам да пусна да ми наедат. И оттам спускам. И сега ще видите как съм напал принцесичета. Как съм ме напали. Той напали много готово. Дай да го видя. Всички Когато ми дали неща, не са разцепили нещата, но сигурно. Я ще пострелям този дъпка. Моите византи също са така малко ево. Пишли ми. Той изчаква план, аз имам да не. Чак тогава се... Служи на плево преди на тази игра. И както изпълва и ми казва, както да ме отбира. Но толкова ужас, че съм не взел. Както знаете. Винаги не се доверява на всички. Да, знам как мога. Трябва съм дали музик. Дали са никак позиция. Ами са не. Много ме е страх, точно ме взе с той. И мисля това е от целия епизод. Готина играчка, готина игра. И това ще е всичко от мен, аз бях Текфаш. До тук. И чао хора. Чао.